Айде, Сале. Навръх бърда, върба, мърда. Ама чекай. Навръх бърда, върба, мърда. Навръх върба мърда. Не го знам, бре. Навръх бърда, върба, мърда. Абе, джаве, не му да запамтам. Добро. Машина шо суши, шо суши. На бързина айде. Машина шо суши, шо суши. Да. Машина шо суши, шо суши. Машина шо суши, машина шо суши, шо... Машина шо суши, шо... Шо? Айде, навръх бърда, върба, мърда. Навръх бърда, върба, мърда. Го кажа, копилето. Се засили. Навръх Айде. върба, мърда. Машина шо суши, шо суши. Машина шо суши, шо суши. Още еднъж. Не, доста. Още еднъж, Тук добро копиле. вълци 300. Още еднъж. Машина шо суши, шо суши.